Гледайте мача Швейцария срещу Италия на 29 юни, събота от 19:00 на живо по Диема Спорт 3. Швейцария идва след равенство от 1-1 с Германия, което им е второ поредно. Те имат 3 победи за последните си 6 мача. Те завършиха наравно с 1-1 с Италия за последно през 2021 година. Италия също записа равенство с 1-1 срещу Хърватия. Те победиха в 3 от последните си 6 мача. От миналите им 3 срещи с Швейцария имат 2 равенства и 1 победа. Базирано на статистиката ни, очакваме и двата отбора да отбележат в мача. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.